Мисля, че е време да направим модел Брие, но в зимни цветове. За тези от вас, които не знаят, ето тази чанта е модел. Но тъй като цветовете ѝ са доста летни, реших, че трябва да направя един есенен. Като за целта си подбрах какви цветове искам да използвам. Те, разбира се, ще бъдат по-тъмни, така по-мрачни. И лека по лека започнах да правя базата на чантата. Като ето и как започват да изглеждат цветовете наредени един до друг. Сега ми остана и да добавя още един цвят. И с базата на чантата сме почти готови. Искам да вметна, че този модел е 75 лева, без значение от цветовете. Може да бъде абсолютно всякакви цветове. Може да е един цвят, два цвята, 5 цвята, 7 цвята. Общо взето, както прецените вие. Аз си добавих и страните и ето как започва да изглежда чантата. Сега добавих и закопчалката, като аз добавих златна, но може да бъде и сребърна. Аз съм доста развълнувана в момента, тъй като наистина много ми харесва как изглежда и цветовете според мен са доста готини. Като ето я и чантата с добавената дръжка. Единствено, което остава да направя е да сложа и синджир, но съм толкова нетърпелива да ви покажа крайния резултат, че направо я снимах без синджира, но няма какво толкова да се фокусираме над него. Вие знаете, абсолютно обикновен синджир с вплетена част. Ако искате, може да добавя и пискюлче. Знам, че някои от вас искат, някои от вас не искат и реших за целта днес да не добавям, ами направо да я снимам и да ви я покажа. Ако искате да си поръчате, може да ми пишете в TikTok налично или пък в Instagram. Чао от мен и до следващия път!